Здравейте, аз съм Стефано. Вече почнах един нов канал. Понякога мога да качвам клипове с приятели или как съм оцелявал в Майнкрафт, някакви смешни видеота с денсене, такива неща. Понякога мога да казвам кой се излага в Майнкрафт и виждате зад мен моя досаден братовчет. Мога да качвам клипове и какво има в моята чанта, какво се случва по света. Такива неща. Ще качвам клипове с приятели. И да знаете, абонирайте се за канала ми, харесайте видеото. Ако не го харесате, едно и също. Пак повтарям, моля ви, харесайте канала ми. Все пак съм почнал, искам да видя какво е хубавото да свършиш едно нещо до край. Чао!